посудата да уточним, че белия и зеления, че даже може би и олуна, е хубаво да се запарват в съдове, които са стъклени или порцелан, керамика ще да кажа, порцеланови, защото в тези съдове няма опасност да презапарим чая твърде бързо, докато в чайниците и заради по-затворената им форма и така нататък, чая се запарва много по-бързо вътре и можем да си ги вгорчим тези чайове и да станат много танинови, затова не запарваме тези чайове в такъв тип чайник. Айде да кажем, че светлия олун, тъй като вече е преминал през повече процеси и е тръгнала някаква оксидация при него и му трябва повече време, за да се отворят листата. Него може и да го правим, но трябва да си имаме чайник, който да ни е специално за светъл олун и да не запарваме тъмните чайове в него, защото ще си умесят вкуса. Така че ако искаме този чай да го запарваме в чайник, трябва да си имаме специален чайник за него. Иначе в Гайван, това е, или Гайван някои му казват, там варира произношението, в него могат да се запарват абсолютно всички видове чай. Тук светли, тъмни, сурови, печени, всички могат да се запарват в този съд и той е много подходящ за начинаещи.